навънка станало тъмница. Ох, леле. И студено и леко апа. Той е навил картона отгоре, да не замръзне. Трябва да видим някой. Всъщност, никой не би трябвало да ми е правил проблем там. Като съм спрял. Е, сега ще отида. Ей, там от отзад. Аз си мислях, че някой ще мрънка, ще мраньори. В крайна сметка, дължи, е, че не завия от тия колишки. В крайна сметка, фирмата е на, може би, на 300 метра от тук. И индустриалката няма къде се спре. Просто няма къде се спре. Най-близкото място е на магистралата. Аз мисля, че го снимах с нощ. Това не знам дали съм го качил или не. Ама те са може би 10 на километра. И което е по-важното, няма магазин. А тук, деца вика съм на газа на магазина. Е, тук зад кишето съм се намърдал и си пиша, че са местата, са три места, де. Пиша, че са резервирани за камиони. Аз си мисля, че някой е... О, жена, че не завива това само секунда. Аз си мислях, че еко ще дое и ще се размраньори и ще почне да диги джабова. Ама като гледам, никой нищо не е казал. Мисля, че се балям, като почна да мърда тия към 6-7 и като дойдат, ще почне нещо да цивили. Ама машината е тука, никой не е преместил. И сега ще отворя. Ще запала, да се сгрее, че работила печката 11 часа, аз по 11-10 часа. Аз колко откарах магазина? Виждам ли така, турим на лелка ти. Откарах сигурно едно 3 часа в магазина, откарах 10 парчета, а че да че бе, семето мръсно не мога да запреш вътре. Иначе... Е, бе, фирмата е... Ай, тук от среща. Ей, от това деца се засили с... Той е Фиат ли, а Крайсър ли? Горе-долу, дето е там в момента. По права линия сигурно са... То че се едно, че има крива линия. Са 50 метра тук. То ги гледам, портите са дръпнати, естествено, в 5 часа. Пак са затворили. Ей, сега ще качува ни да не се са намърдали вътре. Тя смената за утре са бален, ама. Се тая. Сега ще кача багажо. И ако уния дойдат, дойдат. Ако кажат къде са, кажат. Ако не, ако не са съгласни, защото има такива криваци, казвал съм ви. Ако не, чак утре се бавлям, което означава тая вечер на биричка и на кино. Не да знам, сигурно са ми останали две бирета. Ама, ебе къде е магазина, не е далече. Тъй, че ако работата ще се закучва, на практика ще се върна за бира и така. Става така, че багажа.